Добре утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Днес е понеделник, 17 септември. На тази дата започва тази година, новата учебна година. На добър час на всички, които прекрачват прага на училището днес. Първокласници, ученици, учители, родители, защото новата учебна година е на всички, на цялото общество, а тя е най-важното за всички нас, които искаме по-добро бъдеще за децата си в тази страна. С вяра, надежда и любов започва тази година, учебната година, тъй като съвпада и с големия християнски празник. Църквата чества паметта на света великомъченица София и дъщерите и вяра, надежда и любов. По този повод се отслужват празнични свети литургии във всички храмове за добродетелите, вярата, надеждата и любовта, на които днес отдаваме почет. София празнува, българската столица. Премъдрост, това означава София, света великомъченица София. Нека бъде мъдра новата учебна година. Гост студиото тази сутрин, Константин Янков от Синдиката на учителите. Ще погледнем точно с надежда и с вяра към новата учебна година. Какви са нагласите на учителите, какви са очакванията им, всичко наред ли е с първия учебен ден, как започват училищата, своята нова учебна година, ще разберем от него тук в студиото на Добро утро, Бургас. Сега започвам и с останалите новини от деня. Над 60 000 са първокласниците в България, които за първи път ще прекрачат прага на училищата през новата учебна година. Те са с няколко хиляди по-малко в сравнение с миналата година. Това е тъжната статистика. 680 000 са учениците в страната. Те ще се обучават в общо 2367 училища. Близо 60% от тях са ново ремонтирани. Всички те започват учебната година нормално и спокойно. Проверени са пешеходните пътеки и пътните знаци. Има засилено присъствие на КАТ-пътна полиция около училищата. Призовават се всички водачи да карат с повишено внимание. Най-вече самите родители, които карат децата си за първия учебен ден, тъй като те са много развълнувани, обикновено под влияние на емоциите. Знаем, ставаме по-разсеяни с по-забавени реакции. Там, където все още има ремонти в училищата, има и алтернативи. Учениците за кратко време са пренасочени в други училища. В Бургас такива няма. 89 000 са учителите у нас, това число психолозите и педагогическите съветници към училищата. В същото време над 60 000 са децата в риск от отпадане от образователната система. Те също са по-малко, защото през миналата година са били обхванати 24 000 деца в риск и върнати в училище. Тази година екипите за обхват са 1100. В тях са ангажирани 7000 учители и служители на други институции. Стъпките по пътя на знанието са бавни и трудни, но винаги носят видим и траен резултат. Той е гарант за развитие и успех. Това пък е част от обръщението на министъра на образованието и науката Красимир Вълчев към всички български ученици и учители по повод първия учебен ден. Големите предизвикателства ще станат ясни през тази учебна година. Както вече казах, предизвикателствата с поглед отвътре и от първо лице, както се казва, ще чуем и от Константин Янков от Синдиката на българските учители в Бургас. Сега един поглед отстрани към завършващия летен сезон. Лятната ваканция на учениците свърши към приключване и плажния сезон в България. Летните туристи и лятото тази година как премина то? Един поглед обаче отстрани. Австрийският вестник Der Standard прави обобщение след разходка на свой екип по българското Черноморие, която всъщност никак няма да ни зарадва. Последната фронтова линия, така наричат плажовете по Черноморието в статия за България в австрийския вестник.
Това е ожесточения фронт на печалбата и на добрия вкус в България. По Черноморието в България са изнесени последните битки за пари и свобода, пише още в публикацията с поглед към края на българското туристическо лято. Вижте още. Дивият капитализъм срещу дивите къмпингуващи, алкохолните туристи срещу министрите, изпаднали в опиянение от собствената си власт. В този смисъл 2018 беше тежък сезон за България, коментира авторът на анализа в Der Standard. В публикацията се посочва, че българското крайбрежие е дълго 380 км и почти цялото е силно замърсено. Описва се като осеяно с тарелки, отпържени картофи и бирени бутилки, купунджии и бетон. Тази плажна магистрала е прекъсната на места от защитени територии, които пък трябва да бъдат непрекъснато опазвани от изкусни строителни предприемачи, които никога не се изморяват да надхитрят системата и нощем или в празнични дни ожесточено да копаят по дюните, за да бетонират нещо, преди да бъдат спрени. Нелицеприятната картинка, вестникът допълва с информацията, че цяло лято вицепремиерът Валери Симеонов измерваше децибели по Черноморието и се бореше с шума. Изучаваше данните от кадастра и, между другото, даде на прокурор своята колежка, министърът на туризма Николина Ангелкова. За министър Николина Ангелкова в статията се посочва, че тя се е задействала едва в края на лятото и е наложила тлъсти глоби на ресторанти, позволили си да асфалтират плажната ивица, превръщайки я в паркинг за клиентите си. Сред глобените има концесионери на плажове, работещи без спасители или собственици на капанчета, открити директно върху дюните. Между 25 000 евро и половин милион евро прибира държавата годишно от плажните концесии, в зависимост от големината и мястото на плажа. Нарушенията обаче се повтарят отново и следващия сезон, обобщава Der Standard. Така е видял отстрани Черноморието, българското Черноморие, австрийският вестник Der Standard. Сега поглед към по-любопитните събития. Община Бургас и областен информационен център съвместно с сдружение RunCycle организираха фестивал, който постави началото на Европейската седмица на мобилността в Бургас. Пробезите бяха в три дистанции с дължина 1,5 км, 5 и 10 км. Бургас Рън е първият бегачески фестивал, който представлява своеобразна туристическа обиколка, разкриваща пред участниците някои от най-популярните и красиви кътчета и забележителности в Бургас. Идеята е да бъдат поощрени бургазлии, да оставят личните автомобили и да се придвижват алтернативно, пеш, с велосипеди или с градския транспорт, особено през летните месеци. Бургас е град с подходящи климатични условия, да не използваме автомобили почти през цялата година. С него поставяме началото на Европейската седмица, която се провежда едновременно в много европейски градове, включително и в Бургас, който традиционно всяка година има участие в тази Европейска седмица. Тя ще бъде изпълнена с много събития, но тъй като това е началото, трябва да кажем, че бегаческият фестивал, както е наименованието на Бургас Рън, малко по-разбираемо може би, започва седмицата и е нещо, което се провежда за първи път в Бургас. След старта на площад Тройката се проведоха много спортни демонстрации, цветно диджей парти, многобройни изложения с обособена зона за тест-драйв на различни алтернативни превозни средства. За безопасността на бегачите бе въведена и временна организация на движението по улиците. Има няколко дестинации. Едната е 1,5 км за деца, за деца от 5 до 13 години, другата е 1,5 км за майки с колички, дори и татковци с колички. Другите две са 5 и 10 км, които са без значение на възрастовата граница. Идеята на общината е събитието да стане ежегодно, за да могат всички да оставят моторните превозни средства и да се качат на колело, скейт, ролери, а защо не и да побягат. Идеята е уникална,
Не защото, не просто защото събираме много хора, за да чичат, да бягат, а и защото с маршрута, който така те успяха да направят с наша помощ, ние малко или много промотираме града, опитваме се да покажем, че този град е подходящ да се придвижваме пеша, да се придвижваме чичайки, използвайки здравословен начин на придвижване. Той е много красив и докато го правим това придвижване, можем да се наслаждаваме на всички онези дадености и красоти, които той предлага. Бургасърън е първият бегачески фестивал, който представлява своеобразна туристическа обиколка, разкриваща пред участниците най-популярните и красиви забележителности в града – Морска гара, Морското казино, Летния театър, Пантеона и други. И още един уникален фестивал, който приключи с нощи – фестивалът Вода. Организиран от танцова формация Дюн с ръководител Петя Стойкова. Простете. В продължение на 3 дни любителите на по-авангардното изкуство имаха възможност да се включат в фестивалния пъзел, който представлява различни инсталации, видеоперформанси или изложби. Вижте. Повечето от участниците тази година са български автори, но има и от Япония и Германия и дори от Южна Корея. Така, по реакцията на хората разбирам, че са доста впечатлени. Аз знам, че ние свършихме много, много голяма работа, правейки този фестивал. Това е едно приключение, едно пътешествие през места, които, пространства, които не очакваш да видиш в басейна и около него. И във всяко пространство има различни изненади, артистични. Имаме една много интересна инсталация на нашия гост от Германия, Абел Корински. Това е звукова инсталация. Лично за мен това е едно от най-интересните неща в фестивала и се заслужава да се види и да се пробва, защото то е интерактивно. Венелин Шурелов представя необичайна ротор-перформативна автоматична система, която пък според него показва взаимодействието между човека и машината. Инсталация, перформанс, аз го наричам перформативна автоматична система, защото съчетава както моето така, поведение като изпълнител, като човек на сцената, така и ставам част от една система, една механизирана, автоматизирана машинария, която в своите така, автоматични функции всъщност започва да движи тялото ми според правилата, които съм заложил. Изключително интересно представление тази година е Върхът на бегача, съвременен танцов спектакъл и копродукция на танцова компания Дюн или Young in Creation Dance Company от Южна Корея. Още миналата година аз се присъединих към този фестивал като танцор и хореограф. Представих спектакъл без име. Създадохме много добри отношения тогава с Петя и тази година вече представяме една отлична колаборация в контемпорари танца. Фестивалът завършва с нашата продукция, наречена Върхът на бегача. Наистина работихме много бързо и много натоварено, за да можем за кратко време да подготвим спектакъл на високо ниво. Runners High е продукция, която е съвместна на танцова компания Dune и компанията, която идва от Корея, Lily Young Creation. Така, в рамките на 10 дена работихме заедно с Лили, тя е хореограф на проекта. И беше много интензивен период, доста беше наясно тя какво иска, какво търси, какви са и целите. И изискванията бяха доста големи. През цялото време работата беше на много високо ниво, е много интензивна и мисля, че всички сме много доволни от това, което се получи. Мястото на провеждане и тази година на най-необичайния и най-авангардният бургаски фестивал Вода е плувният комплекс в Младежкия дом. Още веднъж на добър час на всички ученици днес на Света Великомеченица София и дъщерите и Вяра, Надежда и Любов започва новата учебна година. Дано това да е добър знак за всички ученици и всички заети в образователната система, да бъде тя успешна. Сега очакваме студиото Константин Янков от Синдиката на българските учители, за да разберем какво се случва в Бургас, какви са нагласите на учителите. Близо 2000 първокласници прекрачват за първи път прага на
тази учебна година. Още веднъж на добър час, сега предстои и прегледа на печата. Добро утро, Бургас! Ето ги вестниците тази сутрин, понеделник, 17 септември, първия учебен ден тази година. Черноморски фар с тема по темата «Цветя или благородство за първия учебен ден». За какво става дума, знаем, стана модерно напоследък. Вместо да се купуват букетчета за учителките, да се събират парите, които сме определили за цветя, за някаква кауза. Цветарите, разбира се, не са доволни никак от тези благородни идеи на хората, но това е пък и повод да се проверят цените на цветята. Черноморски фар информира, че от 1 лев до безкрайност струва букета за любимия учител, т.е. колкото си решите нагоре. Дарете парите, заделени за цветя. Това пък молят родителите на 3-годишния Никола. Ето го това. Мило момченце на първа страница, по-практичните родители купуват сакси, така смесени са двете теми. В Черноморски фар цените на цветята, какви цветя се купуват, какви са цените, но и за това, че ако не искате да купувате цветя или пък ако искате, по-добре да отделите парите за някаква благородна кауза. Случая за 3-годишния Никола. А всъщност на вътрешните страници може да прочетете какво е заболяването на чаровното бургаско момченце и как може да му помогнете. На страница 9 може да прочетете за новата екодетска градина по скандинавски модел. Видяхте репортажи в новините на канал 0. Тя е в най-големия бургаски жилищен комплекс Меден рудник. Цялата е изградена от дърво, естествени материали, другите материали пък подлежат на рециклиране, пластмасата е абсолютно нежелана. Наистина уникално място за отглеждане на децата близо до природата. Имат възможност да играят на двора почти през цялата година. Такава е амбицията при създаването на детската градина, скандинавски модел. Това подчерта и кмета Димитър Николов при откриването. В квартал Победа вдигнаха ръце от ромските набези по безлюдните къщи. Има къщи, в които явно не живеят там хора и съответно веднага ромски банди изтръгват каквото могат и каквото намерят от тези къщи. На трета страница прочетете повече. Тук ще разберем, че Кроно Шпан отново осигурява пълна стипендия за висше образование в САЩ, така че които желаят могат да се възползват, но има наистина много високи критерии. На девета страница прочетете. Продават логистичен център в Лозово, без складова и производствена база за хранителни стоки. Също там може да се информирате. И много снимков материал и интересна информация на вътрешните страници. Фестивалът на съвременните изкуства «Вода» събра артисти от България, Германия и Корея. Видяхте преди малко репортаж и в нашите новини. Вестник «Труд» тази сутрин от местопрестъплението край гара Егълница или Егълница, Радомирско, дупката на греха се оказа край селско сметище. Нито един съществен или важен документ, свързан с строителна фирма или нейната дейност, няма сред изгорелите хартиени останки в полето до гарата, край Радомирското село Егълница. Екип на труд стигна до дупката на греха, за която се твърди, че е погълнала документи от злоупотреби с еврофондове. Оказа се, че местните хора използват района за сметище. На втора и трета страница пак местните казали, че не са виждали непознати автомобили да превозват чували. Шефът на ГДБОП Ивайло Спиридонов заяви, цялата работа е филм с капан сценарий. Да. Отново, разбира се, ще ни позамаят, така ще ни позавъртят, да позагубим ориентация и отново да се чудим кое е истината, кое е лъжата. Една много умела стратегия, разбира се, на службите и на управляващите.
номинирания за министър на транспорта Александър Манолев на 12 страница, а пък направил крачка назад, за да разсее всяко съмнение. Припомням, все още оставките висят и нови министри няма. Стандарт, кметове пишат на първолаци. Иван Портних, той е от Варненския, с акция за сигурността на децата. Кметове пишат послания на първолаците за старта на учебната година. Помнете, че тук на някаква шльоковица е написано, трябва да бъдете трудолюбиви и търпеливи, и делови, и организирани, само че с някакви въпросителни отпечатано, не знам това грешка ли е, ще го получат не само най-малките, но и всички останали ученици в града на Липите. Най-вероятно грешка при отпечатването. Помнете, че ако искате да успеете, трябва да бъдете трудолюбиви и търпеливи. Цяла година полицаи ще стоят на пост пред училищата в Морската столица. Тук на Варна са обърнали внимание в Стандарт. На четвърта и пета страница прочетете още. Патриотичните тетрадки за първия звънец е друга тема, посветена на първия учебен ден. Над 1100 училища са ремонтирани, обяви министър Вълчев. А министър Вълчев също с обращение към нацията в лицето на учениците и учителите. Красивата снимка на първа страница са българските грации, които спечелиха златен медал, но аз всъщност ще ви ги покажа от Меридиан матч. Ето ги тук с медалите. Ансамбълът е световен шампион. А иначе завършихме на трето място по медали в София. На 18-та и 19-та страница златото момичетата спечелиха със съчетанието си с обръчи. Локомотив Пловдив спря Левски с ранен гол на Аралица. Смърфовете нанесоха първа загуба на сините в елита. От баскетбола пък озорихме Русия в нов голям матч на страница 20. С темите от спорта приключваме прегледа на печата и продължаваме по водещата тема днес, а именно започна новата учебна година. Очакваме студиото Константин Янков от Синдиката на българските учители в Бургас. Добро утро, Бургас! Започваме в сутрешния блок и с най-важната тема на деня, по която ще говорим с Константин Янков от Синдиката на българските учители. Започва новата учебна година. Добро утро и добре дошли в студиото, господин Янков. На добър час ви желая още от самото начало на разговора, на добър час на новата учебна година. Още повече, че днес е един голям християнски празник, света София, вяра, да, надежда и любов. Хубав знак е това. Да. С какво настроение сте всички в бургаските училища, в общината, в областта? Как се чувстват учителите на този старт на учебната година? Благодаря, че ме поканихте на първи учебен ден. Това е един неофициален празник за всички българи, защото аз не знам да има българско семейство, което да не е свързано с българското училище. Било деца, било внуци, било правнуци, така че вълненията са на всички. И е много хубаво, че в България е традиция учебната година да започва винаги на 15 септември, не както в други страни датата се променя постоянно. Какво е настроението? Естествено приповдигнато, празнично. Ние учителите поначало сме оптимисти и винаги се надяваме на по-успешна година от предходната. Надявам се родителите също да бъдат по-отговорни към своите деца, не само на първия учебен ден да бъдат добре облечени, обгрижени, но и през цялата година те да бъдат много добри помощници на учителя по отношение най-вече на възпитанието на техните деца. Казвам го така с лек намек по отношение на проблемите, които стоят в българското образование, свързани с отношенията между родители и учители. Като че ли по-малко доверие имат родителите на учителите, а не би трябвало да е така. Напротив, учителите са изключително мотивирани, макар и в много тежки условия от гледна точка на промяна на нормативна база, ние да можем да дадем най-доброто от себе си в полза на бъдещото поколение. Това са нашите деца и ученици. Съзнавайки много добре, че това, което в момента ние градим, ще даде плодове след 5, 10, 15, 20 години. И точно поради тази причина ние желаем да бъдем не толкова
разбирани от всички в обществото, но най-вече разбирани от родителите, които са преки свидетели на тези процеси, които са в българското образование. Естествено, всяка година е по-различна от предходната. Сега има промяна в учебните планове. Новият закон, който влезе в сила преди 2 години, вече с новия учебен план е в 9-ти клас. Има определено неразбиране от родителите, например, на учениците в профилираните и професионални гимназии с интензивно изучаване на език. Много пъти ме питат, защо, господин Янков, трябва да купуваме по 2 учебника по дадения предмет? Ами много просто, защото в 8-ми клас предмета, примерно история и география, не се е изучавал, защото учебният план е такъв. А в 9-ти се изучава с двойно по-голям хорариум от часове. Вместо 1 час в 8-ми, 1 час в 9-ти, в 9-ти се учи с 2 часа. Което автоматически означава, че трябва да си купят учебника и за 8-ми, и за 9-ти клас. Тоест всички тези неща са нормативно предопределени. Не винаги те са абсолютно правилни и точни, но в крайна сметка закона е закон и ние сме длъжни да го изпълняваме. И като заговорихме за нормативна база, да, разговора наистина ще бъде посветен повече на работата на учителите. Тая сутрин не толкова на учениците, но за тях правихме вече много разговори през изминалата седмица. От общината Йорданка Ананиева участва, Веселина Таралова също. Мисля, че е хубаво да отделим внимание наистина на учителите, тъй като, да, казахте, родителите не оказват доверие на учителите, но пък възлагат и делегират абсолютно всичко на тях. И очакват от тях наистина те да решат всички проблеми и с обучението, и с възпитанието, и с всичко. И обвиняват пък за всички провали и грешки на детето си, основно училището. Така е, за съжаление. Има ли такова разминаване? Да, абсолютно точно формулирахте проблема. Трябва да има, пак казах, много по-голямо доверие. Ако това доверие е доста по-голямо в детската градина и в началното училище, макар че и колегите там се оплакват за прекалено нереалистични очаквани искания от страна на родители, то така или иначе там контакта между родител и учител е много по-тесен и близък. Например, в детската градина майката или бащата всеки ден поне по 2 пъти общуват с учителите, когато карат детето и когато го вземат. Докато в основното образование и в средното, където сме предметниците, там контакта между родителя и учителя е много по... Защо се получава така? Защо се скъсва? Родителите вече по-не се интересуват от детето ли? Или наистина възлагат всичко на училището вече? Не толкова. По-скоро те очакват, когато детето е на училище или ученика е на училище, всички проблеми, които касаят неговото възпитание и обучение, да бъдат решени от институцията училище. И те като че ли отделят все по-малко и по-малко време в семейството за общуване с техните деца, предпочитат да заложат на телевизията, да заложат на таблета, да заложат на електронните джаджи, както е модерно да се казва. Да, вярно, ние растем в технологично бъдещо общество. Ясно е, че тези, които в момента са в училище, през 2050-60 година бъдат на пазара на труда. Те трябва да имат изключително добри дигитални умения. Но аз лично се отнасям много скептично към малко, според мен, избързването на въвеждането на новите технологии в българското училище по отношение на това все повече и повече ние да залагаме на дигитализацията. По този начин се, как да кажа, унищожава контакта, който съществува по отношение на комуникацията между детето, ученика и възрастния, било то родителя или учителя. Учениците българските са прекалено много обсебени от своите телефони, те прекалено много общуват в социалните мрежи. Аз лично съм привърженик на много по-умереното, дозирано използване на телефоните в тази си час. Естествено, няма нищо лошо, когато ти използваш интернет, за да получиш допълнителна информация или да искаш да откриеш нови неща по даден проблем, който те вълнува.
но масово учениците използват телефоните за общуване в социалните мрежи. Тоест не по предназначение в час, тоест в училище това наистина е недопустимо, защото много държави в Европа, все повече държави забраняват, да, точно така. Буквално ги изхвърлят от училище. В Англия отдавна е така, да. В Япония отдавна е така, децата изобщо не ходят с телефони в училище, а българските родители... Мисля, че изпадат даже в паника, когато чуят такова нещо. Така. Връщам се обаче на всички така очаквания, възложени на учителите. Тази година отново чух коментари, че учителите се натоварват с още повече документация. Да, така е. И те наистина вече почти отчаяно искат повече време за децата, за учениците, т.е. за реалната си работа, защото... Също като лекарите, им се налага само да попълват документи. Така е, така за съжаление, ли? Да. Хубавото е, че министър Вълчев и неговия екип правят всичко възможно да облегчат така наречената бумащина в българското образование. Те искрено искат да го направят това. Откликват на предложенията, които ние правим. И аз не случайно казах на колегите учители и председателите на синдикалните организации в училищата, че предизвикателството тази година пред нас е още по-голямо от гледна точка на социални партньори в частта ние да предлагаме текстове, които да бъдат променени в съществуващата нормативна уредба. За съжаление, когато се приемаше закона, когато се приемаха стандартите, това са наредбите и подзаконовите документи, които доразвиват тезите в закона, нашия глас почти не беше чут. Чиновниците от Министерството просто записаха едни текстове, които бяха крайно неработещи, които бяха крайно обременяващи в системата на образованието. И сега остава по-трудното да променим всичко това, което вече бяха създали екипа от предишното Министерство. В тази връзка тази година се въвежда в над 1000 училища в страната електронния дневник. Идеята е от следващата учебна година, 2019-2020, във всички училища хартияният дневник да изчезне и да стане само електронен. В което няма нищо лошо, разбира се, само че това въвеждане в момента още повече утежнява дейността на учителя, защото наред с електронния ние трябва да попълваме и хартияния. Тоест има един период, в който едновременно ще действа и старата, и новата училищна документация. Това също е свързано с допълнително време. Опасенията са, че на някои от колегите ще им бъде по-трудно да се справят с електронния дневник. Безспорно това е така, защото едно такова масово въвеждане изисква и много голяма предварителна подготовка. Тоест в електронния дневник трябва да бъдат вкарани седмичната програма на класа, да бъдат вкарани годишните разпределения, да бъде вкаран списъка на всеки един клас. И тогава учителя, примерно аз, който съм учител по география, влизайки в 8-я клас, примерно, кликвайки върху класа, намирайки номер 5, изпитвам го, пишем оценката в реално време, внасям темата от разпределението в часа. Всичко това е свързано с доста по-бърза мобилна комуникация и човека, учителя, трябва да бъде много добре технически подготвен. Естествено, не всички са толкова добре. Има и доста възрастни преподаватели, които по-трудно се справят. Възрастта в случая няма особено значение. Има млади, които по-трудно се справят, и възрастни, по-трудно. Които по-лесно се справят. Mm-hmm. Но така или иначе, това е едно предизвикателство, което ние като учители за тази година ще успеем да го изчистим. Това би трябвало да бъде само тази година, нали така? Докато се въведе базата само... данни... Точно и оттам нататък ще бъде по-лесно. Още повече, че има един куп други документи, които също трябва да минат от хартиен на електронен вариант, което е свързано с едно допълнително натоварване и не случайно говорим за назначаване на допълнителни щатове, откриване на допълнителни щатове в българските училища за един, как да го нарека, нещо като технически сътрудник, който да обобщава цялата тази информация. Защото в момента всички справки, които трябва да се подават от страна на Министерството, Регионалното управление на образованието, трябва да минат през учителя. Изключително натоварен е класния ръководител. По-голямата част от учителите са класни ръководители, защото там трябва да се обобщават отсъствия, има много строги срокове да се сумират отсъствията, да се подават, защото ако пък ученика е натрупал повече от необходимият брой неизвинени отсъствия, трябва да се сезират съответно родителите,
Всичко комисии, това е едно безкрайно нататък, писане, писане, изпращане и така нататък. Това наистина е огромно предизвикателство тази година, но нека, тъй като нямаме наистина много време, да видим и другите нови моменти тази година, които влизат и които са предизвикателства също пред учителите и пред учениците. Хубавото е, че Министерството работи последователно в своята позиция по отношение на увеличаване на заплатите в сферата на образованието. Това увеличение е планирано около 20% от 1 януари 2019 година. Надявахме се, че може да бъде изтеглено по-рано, както стана миналата година, септември месец, но най-вероятно няма да се случи, примерно от октомври или от ноември. Това увеличение 20% включва ли тези 10%, които обеща премиера за всички бюджетни заплати? Премиера, общо 20%. Точно финансовият министър обеща 10% увеличение на бюджетните заплати, но учителите ще получим 20%. Да. Тоест, ние ще получим по-голямо увеличение, за да може да бъде изпълнен ангажимента, който пое там има стар ангажимент, да. За двойно увеличаване на учителските заплати. Това се прави поетапно, горе-долу с около 20% всяка година трябва да има ръст, за да може в края на мандата заплатите на учителите да бъдат двойно по-големи от тези, които са били преди 4 години. От тази гледна точка новите стандарти вече са факт. В момента един от големите проблеми е липсата на достатъчно средства в детските градини, особено в големите детски градини, в големите градове, какъвто е случая в Бургас. Откъде дойде това напрежение? Защото новия механизъм за разпределение на средствата безспорно е по-добър, само че той не отчита факта, че досега бюджетите бяха съставени при пълняемост на децата около 30, 31, 32 в група. Така. При норматив 22 в група. Знаем всички колко е тежък проблема с местата в детските градини в големите градове. Визирам София, Пловдив, Варна, Бургас. Отчасти Стара Загора. И тази година заедно с общинската администрация ние търсихме пътища да се намали тази свръхнатовареност в групите. Тоест в момента групите в Бургас са някъде около 25, 26, 27 деца. Т.е. по-малко от тези 32-33, което безспорно е облегчение за учителите, за родителите. Само, че това е свързано с чувствително намаляване на средствата, които се отделят за заплати в детските градини. И голяма част от детските градини в момента са в сериозни затруднения, включително с осигуряване на тези допълнителни плащания, които по колективния трудов договор трябва да бъдат осигурени за 24 май, за първи учебен ден, за 15 септември и за 1 ноември, денят на будителите. Дали Министерството ще отпусне допълнителни средства до края на годината, не мога да съм сигурен. Но да се компенсира тази разлика. Да се компенсира тази разлика, защото но проблема е много голям. Но до сега не е отпускана. Другото голямо предизвикателство е механизма за прибиране и задържане на ученици, които са подлежащи на обучение. Тук специално това е приоритет на държавата. До сега, до миналата година, ние бяхме оставени сами в тази борба да убедим родителите, че трябва децата им да посещават училище. Има. Това са родители на така наречените деца от уязвимите групи. За вашите зрители ще го кажа направо, представители на ромската общност най-вече. Да, всички знаем, че тук трябва да се води една много целенасочена политика. Аз лично съм направил много предложения в тази посока, лично на министър Вълчев. Включително с центровете по кариерно развитие, включително за професионалното ориентиране. Не да се ходи по големите училища и да се обяснява на учениците, а да се отиде в квартала, да се отиде в махалата, да се отиде в селото и пряко с родителите да им бъде обяснено, че това е единственият начин техните деца да се социализират, да се впишат в обществото, защото ако тези родители са полуграмотни, техните баби и дядовци са много грамотни, то техните внуци на бабите и дядовците са абсолютно неграмотни, не посещавайки училище. И всичко това след 10-15 години ще създаде много голям проблем в държавата, защото само образованието е пътя, по който тези деца могат да се интегрират, те могат да получат някаква професия, за да се впишат на пазара на труда. И от тази гледна точка в община Бургас и в област Бургас се разкриха обединени училища. Искам да обясня какво е това обединено училище. По новия закон училищата биват начални, основни, обединени и средни.
Обединеното училище ще дава възможност учениците да учат до 10-ти клас. Т.е. първият етап на средното образование, за да се изпълни законовото изискване в заложено в българската конституция, до 16 годишна възраст те трябва да бъдат задължително на училище. Като след 7-ми клас, 8-ми, 9-ти и 10-ти, те ще учат всички общо образователни предмети, както във всички останали училища, но заедно с това ще получат и първа степен на определена професия. Т.е. залага се едно начално професионално образование, което всеки един може да надгражда след като завърши 10-ти клас в съответната професионална гимназия. Това се прави с цел децата, които са от така наречените уязвими групи в малките населени места, да бъдат обгрижени по отношение на посещаване на училище. Защото е много трудно да убедиш родителите, примерно от Руен, че трябва да си пращат децата в Бургас, в Айтос или в Карнобат, където има свободни места. Те искат да учат техните деца в Руен, защото те са в съставните селища около Руен. И, например, тази година по план прием там бяха дадени две паралелки, които много бързо се бяха напълнили и останаха около 24-5 деца незаписани, което означава, че тези 24-5 деца, статистиката ги смята, че те трябва да бъдат записани в училищата в Бургас, в Айтос, в Карнобат, където има свободни места, но родителите не желаят да си пращат децата в другите населени места. И тогава трябва много бързо да се реагира. В това отношение регионалното управление на образованието действа мълниеносно, да се разкрият допълнителни паралелки, т.е. там да има още една паралелка, така че тези деца да бъдат обхванати. Това беше ли направено? Да. Същото е положението в Обзор. В Обзор имаме също обединено училище. Вашите зрители, навярно, знаят, там е много трудна комуникацията да пътува детето от Обзор до най-близкото населено място, в случая до Несебър. Там е много трудно. Никой няма от Несебър да отиде да учи в Обзор, но там бяха записани 7 или 8 деца. Само. Това не означава, че паралелката трябва да бъде закрита. Напротив, тя трябва да остане да съществува, но в същото време пък това създава проблем с гимназиите, професионалните в Бургас, където на практика има свободни места, а пък няма ученици. От тази гледна точка казвам, че много гъвкаво трябва да се планира следващият план прием, като идеята на Министерството е да се даде по-голям превес на професионалното образование. Ако тази година под натиска на родителите не беше редуциран план приема в така наречените езикови гимназии или профилираните гимназии, следващата година може би ще се наложи известно редуциране с оглед на това професионалните гимназии да могат да привлекат тези деца, които, айде да си го кажем, имат по-малки възможности и не биха могли да се класират в тези. Наскоро беше заместник кмет Йорданка Ананиева и тя каза, че като че ли има тенденция вече учениците да се преориентират към профилираните гимназии и в Бургас общо взето няма закрити паралелки и в профилираните гимназии и също е пълно и има интерес. Имаше закрити паралелки, т.е. нереализиран план прием. 17 паралелки не бяха реализирани след първо класиране. Вярно, че някои от тях бяха допълнително създадени, но така или иначе имаме много сериозен отлив в чисто професионални гимназии, които дават добри професии. Да. Визирам професионалната гимназия по дървообработване, където преди години имаше доста голям наплив, особено за специалността за лесничеи. Тази година те са с нулев прием. Просто няма записани ученици, няма желаящи. Две или три деца са се записали, само паралелката няма как да съществува. Много рехав е приема в професионалната гимназия по морско корабоплаване и риболов. Да. Това е старото Сесил Мор, както го знаят вашите зрители. А това са много ценни специалности и професии, които, за съжаление, родителите не насочват децата. Сега един ученик в 7-ми клас по-трудно би се ориентирал професионално. Тук ролята на семейството е безспорно много важна, за да бъдат насочени към тези професии, които така или иначе се търсят на пазара на труда. И по този начин става едно изместване на тежестта от голяма част от учениците, които, примерно, са показали много ниски резултати, не се записват след първото или след второто класиране. Механизма по обхвата започва да действа едва сега, септември. През същото време част от паралелките са закрити. И когато изкараме по механизма примерно 200 или 300 деца необхванати, тези 200-300 деца трябва да бъдат записани някъде. Тогава те ще бъдат записани в гимназии, които приема е бил с доста по-висок бал.
Тогава пък тези деца, влизайки в тези гимназии, ще се почувстват аутсайдери и на нова сметка ще отпаднат от системата. Ето това са големите предизвикателства пред българското общество. Как да направим така, че ние действително да обхваним тези деца? И как би трябвало да се действа този механизъм по обхвата, т.е. екипите, които тръгват да убеждават екипите са родителите вече съставени... да тръгват по-рано или не, какво трябва да се направи? Просто да се изпълняват задължението, което имат по конституция и по закон. Давам пример. Много добра практика беше тази година всички училища основни да бъдат училища гнезда. Така го казваме ние, училище гнезда. Това са училища, където могат да се подават документи за кандидатстване след завършено основно образование. До миналата година такива гнезда бяха примерно 4 или 5 училища в Бургас и всички родители трябваше да дойдат в едно от тези 4-5 училища да си подадат документи. Независимо за кое независимо училище за кое искат да кандидатстват да. И независимо от кое училище идват те. Да. Докато тази година е по предложение на Синдиката на българските учители с цел по-бързо и по-цялостно обхващане на тези родители, всяко училище беше училище гнездо. Тоест училището в Кликач имаше задължение да издири родителите на учениците в 7 клас да си подадат документите в училището в Кликач. Училището в Горно Езерово, училището в Долно Езерово, училището в Тръстиково, всички училища в България си издириха своите ученици, които са завършили и си подадоха документи за участие в класиране след 7 клас. До тук добре. Само че след като излезе класирането и всички тези са приети, защото броя на местата беше по-голям от броя на завършващите ученици, дойде другия момент с записването. Когато не се запише ученика, какво правим? Кой е механизма, който трябва да накара родителя да запише детето в 8-ми клас, в училище, в което е прието? Ето, насила не става това. И не става. И сега, септември месец, октомври месец, като бъдат изкарани тези, които не са се записали, може би са някъде около 200 такива деца, нямам точна информация, специалистите в РОО ги обработват, тези деца на нова сметка ще трябва да се върнат в образователната система, но в тези паралелки, в които вече сме ги закрили, да, защото това, те ги няма, трябва да бъдат записани в други. Ето, това е големия проблем и затова предложенията, които правим ние, този механизъм да действа още след първо-второ класиране. Тоест, още юли месец, август месец, екипите, да учители, полицаи, социални работници да тръгнат по тези адреси, които са, айде да ги наречем, рисковите и да се води една цяла година сега трябва да се води пък кампания с родителите на тези деца, които сега са в 7-ми клас. Е, тази да кампания пък кой я води? Пак ли учители? Има си ходят. Учителите по-малко, има защото си центрове за кариерно вече, развитие, да. Центрове за професионално образование. Там има специалисти, които трябва да посещават домовете и учителите безспорно на родителски срещи. Само че ако родители не идва на родителска среща, е много трудно да се осъществи комуникацията с него, затова трябва да се тръгва по места. Много труден е този процес, много бавен е този процес. От колко години действа този механизъм? От две години. От две години. Той е съвсем нов. Миналата година започна, сега втора година. Да се надяваме, че ще влезе в някакъв ритъм, защото да, излизат несъвършенства, които в движение трябва да бъдат поправени. И голяма мобилност. Има много родители, които се преместват от едно място в друго място. Детето се води на адрес, примерно в Бургас. Оказва се, че на този адрес те не живеят от една година. Тук се включват и службите като ГРАО, гранична полиция, за да се види дали пък това дете не е излязло с родителите си, примерно в Испания. Има и такива, които отиват с родителите си в чужди страни, където работят. Без но, въобще да... Не посещават училище там. След 6 или 7 месеца се връщат, трябва да бъдат записани, но вече не в по-горния клас, а в по-долния, защото, примерно, са пропуснали една година. Ето тези проблеми трябва да бъдат решени, за да можем да намалим броя на отпадналите от образователната система. А иначе образователната система трябва да бъде така ситуирана, че да може да даде едно добро образование, една добра базова подготовка, така че тези, които завършат професионално образование, да могат спокойно да упражнява своята професия, тези, които завършват гимназии да получат едно добро образование, което им дава възможност те да надграждат в висшето училище и по този начин да бъдат конкурентно способни. А какво става, господин Янков, с едносменния режим на обучение? Да, това е изключително тежък въпрос, който се задава. Как много... ще стане? Това са толкова много деца, които учат на две смени и сега изведнъж... За мен много необмислено депутатите гласуваха този текст, че до 2020-2021 година всички училища в България трябва да минат на едносменен режим. В
Това практически е невъзможно да се случи. Няма такава готовност. Като имаме предвид каква е спецификата на мрежата от учебни детски заведения, най-вече в големите градове. Да. И сега броят на училищата, в които има двусменен режим, е някъде около 500, даже мисля, че той е намалял тази година, от 2400 училища в страната. Проблема е свързан най-вече в големите градове, защото ако се премине на едносменен режим, това означава, че други училища трябва да минат на двусменен режим. Ще ви дам конкретен пример, за да бъда ясен. В най-голямото основно училище в града е Брати Меладинови. Там учиха 1350 деца, в момента мисля, че са около 1230. Тези 1230 ученика от първи до седми клас учат на две смени. Да. За да учат на една смяна, това означава, че примерно още едно 5-600 деца трябва да бъдат по-малко там. Тогава тези 5-600 деца, които сега са във Брати Меладинови, къде ще отидат да учат? Това исках ще отидат в други училища, които в момента са на двусменен режим, но те така или иначе трябва пък да преминат на двусменен режим. Защото ще станат пък твърде много. Ще станат твърде много. Моето виждане по този въпрос е, че законодателят трябваше да предвиди от първи до седми клас да се търсят възможности за едносменен режим. Докато в гимназиите не е проблем двусменния режим. Аз ще ви дам пример с така наречените елитни професионални гимназии в Бургас. Аз работя в професионалната гимназия по туризъм. Нашето училище е изключително желано от много родители и ученици. Миналата година бяха 40 паралелки, тази година сме 39 паралелки. Постепенно оптимизираме план приема така, че да станем 35 паралелки. Но е невъзможно тези 35 паралелки, няма как да бъдат по-малко, защото бизнесът иска все повече и повече готвачи, хотелиери, аниматори. Няма как да намалим приема, но базата няма как да се разшири. Тоест, ние сме принудени да бъдем на две смени. Може да се търсят някакви временни решения, евентуално с дострояване или нещо от този род. Какво правим с професионалната гимназия по търговската гимназия? Там е, сградата е малка, това е едно от така, най-престижните професионални училища. Да. Те няма как да учат на една смяна, защото капацитета им е изключително ограничен по отношение на сграден фонд. Какво е решението? Решението е безспорно построяването на нови сгради, но нови сгради в места, където има такава възможност да се строи. Например, в Брати Меладинови може да се направи допълнителен корпус или да се надграждат, така че постепенно да минат на едносменен режим. Идеята за едносменният режим е свързана най-вече с целодневната организация на учебния процес, която е до 7-ми клас. А в горен курс гимназиите, за да го решат този проблем, това означава, че те трябва да бъдат в самостоятелни сгради. Свидетели сте какви драми се разиграха лятото по отношение на предложението на общината за едно оптимизиране на мрежата английска и немска гимназия, използвам старите наименования, една от тях да се пренесе в Чинтулов, примерно, а пък Чинтулов да се премести в Йовков, където чисто математически, чисто педагогически това е напълно постижимо. Но има несъгласие от страна на родителите, на учителите. Ние си искаме нашето училище, независимо, че капацитета на училището е за 33-4 паралелки, а пък в него учат примерно 17 паралелки. Тоест, сградния фонд си остава един много сериозен проблем, който държавата много трудно би решила с построяването на нови училища. Ако се построят нови училища, ще се реши проблема от части на тези гимназии, които са примерно две училища в една сграда. Но на самото едносменно обучение няма как, според мен, и до 2029 година, тук се удължи срока вече, да стане в цяла България, освен ако не се предприемат някакви доста сериозни инвестиции в областта на строителството. Но нека не забравяме, че дворовете на тези училища не позволяват построяването на допълнителни сгради, т.е. план приема трябва да бъде редуциран на базата на нуждите на бизнеса и съответно възможностите, които може да предложи всяко едно учебно заведение. Също се отнася за строителния техникум, професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия. Също се отнася за механото, професионална гимназия по механо-електротехника. Те са на двусменен режим и с този план прием, за да бъдат на двусменен режим, това означава, че те трябва да го намалят наполовина. Ако го намалят наполовина, тогава тези деца къде ще отидат да учат? В кои други училища ще отидат да учат? Да, наистина. Това са проблеми, просто които... Просто математика, но сложно решение. Сложно е решението, имайки предвид големите градове. А в същото време има много сгради на училища, които са по селата и пустеят, но няма как професионалната гимназия, примерно по
каквото идея, да бъде изместена в съставно селище на общината. То ще стане причини. Революция, да. Така е. Никой няма да се съгласи. Болезнена е темата. Чувствителни са най-вече родителите за всичко това. Но наистина това са важни процеси, които според вас поетапно трябва да се решат. Премине първо до седми клас да минат на съвещанието, което се проведе от Регионалното управление на образованието, много ясно беше даден срок на директорите да представят план за постепенно преминаване към едносменния режим в близките 5 години. Тоест, част от училищата ще бъдат принудени да ограничат своя план прием. Както, например, Брати Младинови, както, например, Васил Априлов, както, например, Антон Сречимиров. Чест прави на тези директори, които още от миналата и от по-миналата година имат стратегия как това да се случи, така че то да стане много безболезнено, без да бъде свързано с драстично намаляване на план приема, това да бъде свързано с съкращаване на учители. Постепенно, леко трябва да бъде ограничен приема, примерно в първия, в пети клас. И постепенно, примерно Васил Априлов, където в момента също са на две смени, ако правят 5 паралелки след първи клас и 4 паралелки след четвърти клас, т.е. 5 първи и 4 пети, да направят примерно 4 първи и 3 пети. По този начин те ще могат да се оптимизират с едно достояване, ще могат с едно леко редуциране на броя на желаящите да се вместят в едносменния режим. Нека не забравяме, че това са училища, които пък са изключително желани от родителите. И тогава пък ще има обратната вълна. Защо вие намалявате план приема? Защото искаме нашите деца да учат примерно точно в тези училища. Точно, че съпротивата съвсем пък осложнява процеса. Има ли въобще такова училище в Бургас, което наистина е готово и е заявило, че е готово да мине на едносменен? О, да, в Бургас има доста училища, които са на едносменен режим на работа. Проблема с двусменния режим в основните училища е най-вече в Меден Рудник, в двете големи училища, най-вече в Илин Пелин, там са около 1100 ученика, които няма как да бъдат на една смяна, защото ако тези ученици оттам излязат, в което и друго да отидат в Петканов или в Петкоросен, те пък трябва да минат на едносменен режим. Което вече обяснихте. Тоест, другия вариант е да се правят нови училища. Точно така, да застрояват, но това е един наистина дълъг процес. Добре, че са удължили времето. Ще следим как се случва. За недостига на учители. Това ми е една много сложна тема, защото се обяснява, че няма млади учители, че ще се пенсионират по-възрастните учители. А всъщност нищо такова не се случва. Даже гледах едно интервю вчера за един млад, много квалифициран човек, доктор по филология, който не може да си намери работа като учител. За София става въпрос. И се оказва, че му затварят вратите навсякъде. Оказва се, че навсякъде трябват връзки, и то големи връзки, за да станеш учител. Има някакво разминаване, което лично на мен не ми е много ясно. Не съм съгласен с твърденията на колегата. Гледахте това интервю? Не, не го гледах, но няма как в София, ако той държи да работи като учител по специалността си, да не си намери работа. На 11 интервюта се явил, никъде не го взели. Със сигурност на 12-то ще го търсят. Въпросът е в кои училище иска да работи. Ако той има претенции, че трябва да работи само в училища, които са, да ги наречем, по-престижни, по-елитни, да, или са по-близки до неговото местоживеене, това е съвсем друг въпрос. Да речем, не знаем какви претенции имал, но аз съм чувала, че и в Бургас трябват връзки, за да станеш учител. Трябва да ви кажа, че конкуренцията, особено в началото, на пръв поглед е доста голяма за обявените свободни учителски места. Но има ли в момента такива обявени? Да, имаше прекалено много. Защо много казвам имаше прекалено много? Защото една голяма част от тези места са фалшиво свободни. Аз изразявам по този начин, защото все още има директори, съжаление и то немалка част, които продължават да назначават учителите с срочен трудов договор по член 68, алинея 1, точка 1 от Кодекса на труда, т.е. до края на учебните занятия. Учебната година свършва на 14 септември. И той освобождава позицията. Той освобождава позицията, примерно, ако е начален учител, до края на май, след което той му обещава, че ще го назначи пак на работа септември месец. Да. По силата на законодателството обаче той е длъжен да обяви мястото. Практически той обявява място,
Но затова се оказва, вече че човека си, е си... Да, де факто той е зет. И тогава другите кандидати, които идват, казват, абе, защо така? Оказва се, че ние само ходим да подаваме документи, а пък човека, който е назначен, предварително се знае кой той е. Тоест, ако директорите бъдат достатъчно коректни и обявяват... А всъщност те спестяват там няколко заплати. Две заплати. За две заплати става въпрос. Не мисля, че училището би обедняло с 2000 лева, но така или иначе има такава лоша практика, която продължава. И в може би страната, оттам се получава разминаването и този човек се е натъкнал. От друга страна обаче, тези места, които са реално освободени поради пенсиониране, напускане на колеги и така нататък, те се заемат и от учители, които идват от други училища. Тоест, ние не можем да считаме, че за едно обявено свободно учителско място кандидатстват само колеги, които са без работа. Нищо подобно. По-голямата част от колегите, които кандидатстват, са си действащи учители в други училища, в други населени места. По този начин все още в Бургас може да има един вид конкуренция от една точка на подбора. Но има и специалности, по които няма учители. Кои са те? Английски език, информационни технологии, математика. Да. На мен ми се обаждат директори да им ги насоча към колеги, които са потърсили помощта на синдиката, примерно за устройване на работа, само и само да си подадат документи. Просто няма и те се принуждават да назначават неправоспособни, нередовни учители, включително в, както обичаме да казваме, елитните училища, макар че думата елитно училище не би трябвало да съществува. В по-желаните училища и то в центъра на града. Това е много голям проблем по отношение на такива специалисти. В същото време, в съставните селища, тези квалифицираните учители, които са си намерили място в града и освобождават място в съставните селища, там пък директорите търсят специалисти, но младите, които имат желание да започнат в образованието, не искат да започнат на село. Не искат да започнат да работят с ромчета. Не искат да пътуват. И от тук се получава това разминаване. От една страна, уж голяма конкуренция в града, пък в същото време свободни учителски места по съставните селища и по селата. Айде да видим какво става, например, в Малко Търново. Кой ще отиде да работи в Малко Търново? За да работиш в Малко Търново, трябва да живееш там. И как трябва да се реши всичко това, господин Янков? Мисля, че вие сте споменавали крайно време да се стимулират учителите, които... Вече се прави. Прави се. Най-сетне вече се прави. Включително с целеви средства, които се отпускат за учителите, които работят с деца от уязвимите групи. Най-вече? Най-вече. Да получават допълнителни бонуси под формата на възнаграждение, за да могат действително да устискат и да продължат да работят в тези условия, защото е много те вече трудно, са свикнали. Те дори не говорят български. Достатъчни ли са обаче тези бонуси и има ли желаещи да се вземат с тази... Ами... Тези бонуси са достатъчни да спрат изтичането на кадри. Но не са достатъчни да привлекат кадри, защото тук вече въпросът не опира до парите. В Малко Търново, например, плащат им квартирата, плащат им отоплението, осветлението, всичко. Само и само някой да отиде там, плащат им и допълнителни средства. Но това означава един млад човек да отиде и да живее в Малко Търново. Няма как да пътува от Бургас до Малко Търново. За съжаление, няма такива и затова там са принудени да назначават пенсионери или хора, които нямат необходимата квалификация, да речем. Да. Това е един много сериозен проблем, който предстои да избухне в близките години, с оглед все по-големия брой на учителите, които са в пенсионна възраст и те желаят доброволно да се пенсионират. Аз съм го казвал и друг път във вашето студио, чест прави на бургаските директори, че те не пристъпиха към масово пенсиониране на учителите, да, а постъпиха изключително разумно, за да могат да преценят с оглед на състоянието на колегата учител и нуждата от кадри, дали да ги освобождават или да не ги освобождават. Но за съжаление, през последните години масово колегите, които навършват годините за пенсиониране, не щат да останат в училище, въпреки молбите на директорите, само и само те да могат да изкарат примерно още една или две години, защото са добри професионалисти, защото имат добър авторитет, защото родителите ги желаят. Самите учители предпочитат да се пенсионират, защото напрежението, на което сме изложени, става все по-голямо и по-голямо. А в същото време младите, които влизат, много малка част от тях се задържат постоянно. Има хора, които влизат просто защото няма друга алтернатива в момента, но неговата детска мечта не е да работи като учител, а използва училището като трамплин за някаква друга позиция, ако може да изкара една или две години, след което отново излизат от системата.
Така че процесът е много сложен, ако трябва да обобщим дали действително се нуждаят от връзки и ходатайства, за да бъдат назначени на работа, или пък действително няма необходимите специалисти в българското образование. Точно поради тази причина има едно решение на Министерството, което среща много сериозен отпор от страна на колегите учители, да се дава право на всички висшисти с една преквалификация в рамките на един или два семестъра да добият учителска правоспособност и да станат правоспособни учители. Това е най-новата идея. Това се прави с оглед запушване на очертаващата се дупка от кадри. Да, но дали това ще я запуши? Тоест тези хора, които станат педагози, те също няма да искат да отидат в Малко Търново. Но така или иначе ще имат една възможност да се реализират на пазара на труда, докато колегите учители сме против това. Аз лично не го посрещам толкова на нож това предложение, защото в крайна сметка трябва да се търсят по-добре с преквалификация, отколкото пък съвсем нередовен. По-добре един с английски език без филология да се преквалифицира с педагогика и да влезе в училище, отколкото един пък ученик завършил само английска гимназия да стане учител по английски език. Но това среща отпор от страна на учителите, които сме учили по 5 години за тази професия, а така другия само с един семестър или с два семестъра получава този документ. Но ние не можем да виним Министерството, което търси начин, пътища за решаване на проблема, когато се очертава, че в близките 5-6 години ще има доста сериозен отлив от учителската професия. И още едно нещо в тази връзка, което мисля, че пак съм го споделял тук. Посредната възраст учителите в България сме на трето място по младост сред европейските страни. В България се говори силно застаряла професия, 55 години средна възраст, много застаряла професия. На фона на Европа обаче ние сме трети. Всички останали страни са в много по-тежко положение, отколкото България по отношение на възрастта на учителите. Да. И това пък е другия проблем, който в момента възниква. В момента само ще го загатна, но това е процес, който, за съжаление, ще продължава. Масово ще има български учители, които владеят добре чужд език, да се реализират на пазара на труда в друга държава. Поредния бранш, който ще тръгне да изтича. С удоволствие българският учител, който знае немски, ще бъде назначен в немско училище, в английско училище и така нататък, защото и тези страни изпитват крещяща нужда от кадри в професията учител. Наистина много важни процеси. Очертахме в този разговор в началото на новата учебна година. Повечето наистина са така в развитие. Затова какво ни остава в края на разговора, да си пожелаем да бъдат в положително развитие, тъй като в крайна сметка това е бъдещето на децата ни. По-позитивно да гледаме, нека да не бъдем черногледи. Вярно е, че училището е отражение на живота и процесите, които стават там. Нека не бъде изолиран остров като Парник, където децата да се чувстват изцяло откъснати от средата, която ни заобикаля, но в същото време нека да гледаме позитивно, нека да гледаме напред, нека да стимулираме творческото, доброто у децата и учениците и това ще ни направи по-добри като народ и като нация. Пожелавам ви успешна нова учебна година. Благодаря. На всички вас, на учителите. Благодаря. Разговорът тази сутрин беше посветен на учителите, на добър час и на всички ученици, да бъде пълноценна и успешна тази нова учебна година. Така се разделяме в понеделник, 17 септември тази година. На 17 се падна началото на новата учебна година. Още веднъж на добър час. Благодаря. Довиждане, до утре в 8.